Шафак е автор, който трудно би могъл да се вмести в конкретни норми и рамки. Макар обичайно да срещате името и в комбинация с определението най-популярната авторка в Турция, тя е далеч повече от това. У нас читателите се запознават с Елиф първо чрез романа «Любов», който Егмонт Българ издава през 2010. Следващата среща с нея е чрез книгата, която до момента на издаването си у нас е известна предимно с печалния факт, че става причина за обвиненията към авторката в обида срещу турската идентичност. Заглавието е «Копелето на Истанбул», а под него се крие нова история, която прескача между съдби, времена и епохи и печели нови читатели за Елиф в България. В следващите минути здравейте казвам на Деница Желязкова, която е написала в личния си блог, че е открила най-хубавата книга на света за себе си. Здравейте! Ставаше дума точно за първата книга на Елиф Шафак «Любов». Получих я като подарък от много близка моя приятелка и в момента, в който я раздестих, тя просто ме е погълна. Буквално няколко дни не можех нищо друго да правя и за нищо друго да мисля. От 40-те правила на любовта, представени в Любов, взехте ли някое за себе си? Да, едно от тези 40 правила беше, например, че любовта докосва всеки, дори този, който не я търси. Друго, което също много ме впечатли, беше правилото, че не можеш нищо да опознаеш истински, преди да го обикнеш истински. И че ако не обичаш, просто преминаваш през този живот, без да го усетиш, без той да те докосне, без ти да го докоснеш. Към другата книга на българския пазар на Елиф Шафак, благодарение на Егмонт Българ, «Копелето на Истанбул», има хора, за които това заглавие действа отблъскващо. Може би да, но казват, не съдете книгата по нейната обвивка. Тя също сякаш е изскочила от едно от 40-те правила, защото едно от правилата в Любов е, че каквото и да кажеш, добро или зло, то ще се върне при теб. И всъщност «Копелето на Истанбул» разказва точно за това, че каквото и да се е случило в миналото, то не е отминало и влияе на това, което се случва и в момента. И в тази книга по някакъв начин също ме докосна, но преживяването беше по-различно. Може би знаете вече, че новата книга на Елиф, «Онър», вече е издадена в Турция, предстои и издаването и у нас. Какво очаквате от нея? Да ме погълне, да ме впечатли, да остави нещо в мене. Семенце, което просто остава в сърцето ти и те кара да се замислиш дълго след това. На кого бихте препоръчали Елиф Шафак? Това е универсална авторка. Мисля, че на всеки би се харесало. Със сигурност това не са книги, които можеш примерно да вземеш със себе си на плажа или пък някакси да ги прелистваш на Kindle, докато чакаш на някое летище. Те трябва да се преживеят като един малък личен ритуал, да им отделите времето и вниманието, което заслужават. Така че бих казала, че за всеки, който е изкушен от четенето и той на такава литература, която наистина е способна да те промени, това са наистина книги, които ще се харесат. Благодаря ви за това, което казахте. Сигурна съм, че и вие и останалите читатели чакат с нетърпение новия роман на Елиф Шафак. Заглавието на книгата, както разбрахте, е «Онър» и отново е написана на английски. От издателство Егмонт България вече работят по българския вариант и за сега издават само един факт. Една от героините там е българка. Кога ще се срещнете с нея, ще разберем съвсем скоро.